Добро утро на всички, 10 без 15, аз отивам на майстор да си карам пак колата, защото има едно леко прекъсване, което най-вероятно е от кабели или нещо подобно, защото свещите ги сменихме, или кабели, или бобини. От време на време го усещам. Отивам да ги проверим тия неща, да я включим на компютър. След това отивам на работа да видим какво ще правим за фирмите, за One, за G-Power и така нататък. Също искам сега майстора ще види, предния път сменях перка с чисто нов радиатор и перката нещо не е балансирана и когато в жегата наби на макс обороти перката и цялата ми кола се тресе и ми отне няколко дни да разбера дали това е нещо друго, примерно двигател или самата перка, но да, слава богу перката е. Сега ще се обадим на тия, където я купихме там перката, за да дойдат да си я видят и да я върнем по гаранция и да вземем друга, защото най-вероятно тая е дисбалансирана. Така че, да, очакваме да видим най-вече колко ще е присъдата този път, защото тази кола вече ме е излезнала над 15 000 лева в ремонти, но аз я обичам и продължаваме напред. В момента не ми се дават пари за нова кола, така че караме с тази, правим се ремонтите и това е. Времето естествено е ужасно. Взел съм BMW-то, защото моята кола остана в сервиза. Ще сменяме кабели, ще сменяме перката на радиатора, която вибрира. И евентуално има нещо отпред по качването от дясно, което чух веднъж. Искам да се прегледа, за да видим има ли нещо за смяна или не. И да, днеска беше дълъг работен ден. Ходихме да говорим за една много яка колаборация, която ще се случи на Taxi One. Така че следете моя канал, канала на One и предстоят много яки неща, така че абонирайте се, лайквайте, шервайте. Това беше за днес и днешния мини влог. Поздрави на всички и